Тук ли ще живея? Вау! Сигурно сънувам! Та-да! Ти намери своя дом. Аз ще се грижа за теб. Харесва ли ти Бекет? Имам най-прекрасния живот. Това е Лари. Бившето ми гадже. Ой! Не го харесвам. Или ще съм аз, или той. Мисля, че съм алергичен към него. Алергичен към котки? Супер! Ще ти почерня живота. Пицата дойде. Станала е грешка. Последвайте Бекет котката. Джеронимо. Защо ме храни толкова? Ти нямаш повече животи. 9 живота не са достатъчно. Тук имаме програма за специални случаи. Нови 9 живота, но като различни животни. Бекет, плъхът. Шегуваш се. Бекет, кучето. Ай, искаш ли да гоним топката? Защо ми е да я гоня? Защото си куче? Бекет, рибата. Давя се! Не мога да дишам! Мога да дишам, а аз съм риба. Бекет, конят. Опитвам се. Схванах. Банално, много схванах. За да победи лошия. Скоро аз ще бъда най-властният човек на земята. Това ще боли. И да се върне у дома. Твърда вода. Този август. Изненада! Сега схванах. Това не е заради мен. Много по-голямо е. 10 живота. Това ще е добро! Карл, дай пуканки! От 30 август само в кината.